че карата въпрос изриви. Охо. Здравейте хора, както знаете, това е моята малка сестричка. Крисия! Защо ме рошиш само? Кажи здравей на хората. Здравейте хора! И тук ще бяхте на моята стойка, извините. И днеска ще ви разведа в моята къща. Ето това нещо. Не е какво да е, чайте. Че това трябва да е включено в контакт, за да работи. Иначе, не. Който имате му, ще се сети. Това е не само лампа, също казва, че са и това се свързва с телефона. И има музика и се сменя цвета. И се зарежда с айфони. Да, но ние нямаме такъв за това, че... Но може да свържеш от обикновен телефон като моя. Аз се свързвам много често с нея. И правим яки купончета. Много е силно обаче. Ако искате до вечера, ще покажем как правим. Не. Ето, това са слушалките на дядо. Преди тях искам да ви покажа монетата, където сме били на шипка. Струваше 1 лев. Турски пари, турски 100 лева. Не, това са 10 лева турски, но в български са 100 лева. Това са 5 лева, турски 5 лева. Не. Да. 50 лева, това са 50. Хора, който е ходил на шипка. Ето ги слушалките на дядо. Там е много прежидава. Ето това са слушалките на дядо ми. Скоро ще покажа и моите си слушалки, много са готини. Различни. Дядо! Кажи здравей на хората. Здравейте. Давайте малко. Здравейте, хора. Ала да те питам, къде са ми сините слушалки? Сините ми слушалки. То сега ги разглеждам в моята къща. Ето това е гланца на Криска. Еднорог. Ето е кичета ми. Тук са ми пръстените. Чай, покажи. Ама те ги няма. Има ги. Ето. Останаха само два, останалите не. Ти много ги го... Ето ги моите хубави сини слушалки. Я покажи откъде се изкарват. То не се отваря, то само се изкарва. Да. Татко, ще поръчаш ли на мене слушалки? Те са на 99%. Крайло. Ама само да ви кажа, че те са истински, защото вече почнаха да правят много шалфикати, щом излязоха тези неща. Ето тук имаме печат на вратата. Ето. Трябва да ги стрием. Ето тук има компютър. Дето не работи. Всъщност работи, само му трябва един рутер и ще почне да работи. Той защото е много важен. Така, преди да ви разведа сега. Ето е моята прекрасна кухня. Ето тук, това са някакви неща, с които да пием. Самки. Ето тук се храним, тази маса се разпъва, ама сега не може да я разпънем. Защото има твърде много неща. Отгоре не. Ето и голямата тонконка. Ти развеждаш хората. Да. Сега ще вляза в стаята, която Криска ми забранява да влизам. Първо почувстваш. Стаята на моята сестра. Ето го и моето зарядно, което свети. Да. Ето го и мечето на Криска, което е 1 метър голямо. Ето и е водата. Даже не е 1 метра, 56 см. Ето е водата, която аз пия. Всъщност е светена вода, който Да, е църквата. Баба, нали това е светена вода? След малко да се пие, ме казвайки за вода. Тя се пие. И трябва да си пожелаеш нещо, докато я пиеш, всъщност. Чакай. Те не те обичат, както аз те обичам. Така, ето тук са гривите на Криска. Колето и нейната тъпа гривна, която е женска.
И тя ще му убие. Криска, покажи колко си ядосала малко. Роблокс. Нет, Майнкрафт. Ето тук са надяно нещата. Ето ги на баба слушалките, които са от минало. Които са от времето на динозаврите явно. Пишете в коментарите, защото не се не знаем. Ами, ето е картината, която Криска правише. Само че разсипах останали такива и баба реши да я направи такава. А пък аз направих ето тази картина. Гледайте. Гледайте и се обувайте. Тая я направи бати Тялко, а Не, тая я вярно. направи Криска. Не е вярно. Тая я направих аз, защото виж тук е отцветена. А тая я направи бати Тянко, защото Да. разцвети останалите. Да. Ами, добре хора, това беше от мен. Чао!